Димитър Станчев живее в изолиран и обезлюден район заедно с жена си и четирите си деца, но вместо да се откаже и да се премести да живее на друго място, той се заема с производството на висококачествени храни. Семейството му подпомага местната икономика, дейността му е пример за стратегията от фермата до трапезата. Нашето стопанство започнахме професионално да го развием с моята съпруга през 2009 година. Наброява повече от 2200 кошера, като те са разположени в 30 пчелина, 8 села, 3 общини, 250 км в диаметър. Идеята на нашето стопанство е да створим цикъла и всеки един наш продукт, който го произвеждаме, да успеем да го преработим. Отглеждаме и около 700 хектара земя, от които приблизително 100 хектара са заети с зеленчукови култури. Също така картофи, лук, пасища отглеждаме, памук. Полагаме с преработвателно предприятие. В този начин успяваме максимално да добавим стойност върху крайния ни продукт. Идеята и концепцията на нашата ферма е винаги да сме близко до природата и да предложим най-добрия продукт. По този начин ние спечелваме доверието на нашите крайни потребители, че ни имат доверие в това, което произвеждаме и в качеството на нашия продукт. В седмото издание на Европейския конгрес на младите фермери участие взеха 14 страни. Той се проведе под егидата на Европейската народна партия. В първата част от работа нашият Европейски конгрес на младите фермери стана интересна дискусия относно важността на селските райони, на обезлюдените райони, как да ги обновим, да ги променим, за да върнем младите хора там, за да започнат да се занимават с земеделие. И ние сме длъжни да го направим това, защото тези региони имат нужда от енергията на тези млади хора, защото младите хора са носители на промяната, но в същото време са и пазители на нашите традиции. И един такъв хубав пример за български млад земеделец, който развива своята дейност в такъв един район, е точно Димитър Станчев. Отличието за най-добър дигитален проект за прилагане и разпространение на цифрови технологии и иновации в стопанството отиде при двама млади фермери от Австрия. Две млади производителки на сирене от Испания получиха наградата за най-устойчив проект.